Не съм трейдвал днеска, поне за сега, поради очевидни причини. В смисъл, вчера си мислех, че ще обръща за шорт от тука, тази зона. И ще трябва да слиза надолу за тази ликвидност от ляво, която имаме. Ето този трендлайн. Но очевидно това не беше случая. И от тук реши, че ще си ходи нагоре. То аз още като видях, че този Daily Gap го инвъртва, т.е. на края на деня, този кендъл като затвори тук горе и инвъртна този гап тук, си казах, че най-вероятно няма да се случи този шорт, който си мисля, което беше странно, че тая ликвидност се остави. Но днеска цената е цял ден нагоре, както се вижда. Този билдъп сме го индюснали директно от горната страна, без от долната, което ми навежда на мисълта, че ще си слиза надолу цената, да ги взема тези лоус. Но не знам кога ще го направи, дали ще иска от този гап да слиза надолу и да взема тази ликвидност. Или по-скоро първо ще вземе тези хайс, евентуално тези и тук още някакви. И от този гап, примерно, вече ще слиза надолу. Да запълва примерно тези мънтли гапове тук. Но има време за момента. Това, което се случи, е, че сме взели 3 daily high, мисля, че днеска. Тоест, този е първия, този е втория и този е третия daily high. Като тук имаше на 15 минути един Smart Money Trap, който още като беше ето тук цената, се чудих защо не го взема. Как така обръща от тук, без да вземе ето тези equal highs тук. Още тук като беше цената, нали, ми стана странно. И съответно знаех, че ще се върне до тук цената да ги вземе тези. Само че не очаквах да падне толкова надолу преди това. Но в крайна сметка сега се върна и си ги взе. И ето тази линия е докъдето е стигнала цената. И в момента виждам, че реагира от нищото. На 15 минути не е тапнало никакъв гап. На 5 минути също няма гап тук, откъдето реагира. Трябваше да се качи до ето този хай, ако ще реагира от тази зона. Иначе, да, вярно е, че на 30 минути има гап, откъдето реагира. На 1 час също има гап, откъдето реагира. Даже е запълнен. Smart Money Trap е взет. Но това не означава, че точно там пък ще се обърне. Принципно и този хай е доста важен тук, който го е взело. Защото е така наречения strong high за Smart Money трейдерите, тъй като е взета ликвидност от този хай с това движение и оттам отиваме надолу. Също така този хай е последната точка или първата точка от този големия билдъп тук. И тази зона, може би, наистина ще има шорт от нея до евентуално не знам до къде. За момента смятам, че може да падне до 4 часовия гап ето тук. След което мисля, че ще се върне отново, за да тапне 15-минутния и 5-минутния гап, който е тук. И оттам може вече да има
малко по-дълбоко влизане на тук надолу. Също така на този етап нямаме Fake Break of Structure дори на 15 минути. Така че този хай тук ще се заминава. Също така, тук не знам какво става, между другото, в 3.30 точно, по принцип, когато има новини, го направи това рязкото движение, без да има новини обаче. От време на време прави такива шашми, не знам защо го прави, но както и да е. Сега идеята ми е, в момента е 4 часа, так му е затворил 4 часовия кендъл и е оставил 4 часов гап. Смятам, че в смисъл не знам кое първо ще се случи, но или ще си вземе този хай и ще тапне там отляво, което казах, 5-минутния и 15-минутния гап. И оттам ще слезе надолу да си вземе тези лоуси да тапне в 4-часовия гап. Или ако слезе сега надолу и вземе тези лоуси тапне в 4-часовия гап, тогава ще имаме движение нагоре и този хай ще си го вземе отново, за да тапне в 5-минутния и 15-минутния гап и оттам вече може да си продължи даже нагоре. Така че смятам, че днес ще вляза в трейд. Дали ще е на лонг или на шорт, не знам. В момента изглежда, че ще е на лонг, защото се е запътило надолу да взема тези лоус. Така че чакам за момента това нещо. Да вземем тези 15-минутни лоус и да тапнем в 4-часовия гап. Това е 30-минутен лоус също така. Мисля, че 1 часов даже, да. Което е перфектно. И от тук ще търся лонг за този хай тук. Това е за момента. Сега вече може да се поспори дали тези bearish кендали тук са Smart Money Trap. По принцип те, че са Smart Money Trap, са Smart Money Trap. Въпрос е дали сега ще търся да ги взема или първо ще реагира от тях, за да се вземе хая и после ще ги взема. Но според мен е възможно и да си ги остави, от тях да реагира за нагоре да си вземе хая. И по-късно да ги взема тези лоус, евентуално. И така. Сега ще почакам и ще видя какво ще стане. Дано да не зарейнджи в рейнджа на този кендъл просто цял ден цената и да не се случи нищо. Взехме си тези лоус, тапнали сме в 4-часовия гап и имаме реакция нагоре, но не съм влизал, защото очаквах да слезе по-надолу цената. Тоест, поне до този 15-минутен гап, пък и даже до тази линия, защото на 5 минути там започва гапа, така че поне до тази линия исках да падне цената. А тя тръгна да дава реакция от тук нагоре, така че най-вероятно приключвам за днеска, тъй като е 5:40. Ако случайно нещо супер рязко слезе до тук, до към 6 и нещо, 7 часа максимум и даде сетъп, може да вляза, но най-вероятно това ще е.